горяща в двух емирах, между спокойствием и запретным огнем. Здравейте, казвам се Мария, на 27 години съм и живея в малкия град Велинград. Тук времето сякаш тече поспокойно, улиците са тихи, а животът предвидим и подреден. Работя като фармацевт в местната аптека и денят ми минава в бял халат, сред мириса на антисептици, с любезни «Добър ден» и ето вашата рецепта. В аптека съм от няколко години и макар работата да спокойна, понякога се чувствам като затворена в рамките на този монотонен свят. У дома обаче съм различна, разхождам се боси по хладния паркет, с разпуснати коси и лека халатка, която едва покрива тялото ми. Знам, че изглеждам добре ниска, с фина талия и меки форми, които често привличат погледите на мъжете, дори когато просто отивам до магазина за хляб. Но не става дума само за външния вид, умея да гледам с любопитство и предизвикателство, с обещание за нещо повече. Моят съпруг, Иван, е учител по трудово обучение в местното училище. Той е спокоен и уравновесен човек, винаги с подредена брада и очила, обича реда и ме обича по свой тих начин. Нашият интимен живот не е скучен, но е предсказуем, всичко върви по план, докато един вечер не промени всичко. Марио, мога ли да те попитам нещо? Не се сърди, просто ме интересува, каза той, докато седяхме в кухнята. Вдигнах вежда, любопитна. Някога замисляла ли си се какво би било, ако не бяхме само двамата? Ако те гледам, докато си с друг, затаих дъх. Той изглеждаше сериозен, но и неудобен. Отпи вода и продължи, не става дума за изневяра. Ти си огън, и искам да видя как ще гориш за някой друг и за мен, но отговорих веднага, сме от изненада, обида и някакво странно вълнение изпълни сърцето ми. Тази мисъл остана с мен дълго след този разговор. Случи се, че един следобед, излизайки от спортната зала в тясно прилепнали клинове и спортен топ, улових погледа на новия таксиметров шофьор в града Артем. Той беше различен от всички тук, с тъмна кожа, сиви очи и гъста брада. Ръцете му бяха големи и грижливо поддържани, а ароматът му свеж и ментолов ме заинтригува. Започнахме да разговаряме, горещо е днес, казах, оглеждайки се в огледалото на колата. Той се усмихна, тренировка, крака и гръб, после още малко, аз леко усмихнах устни, а той усети подтекста. Това беше началото на нещо ново, опасно и възбуждащо. Когато стигнах вкъщи, изпратих първото съобщение с снимка на крака ми, полегнал върху бяла чершафа. Той отвърна със снимка на ръка с татуировка и надпис «Искам да те докосна». Тази игра ни завъртя в мрежа от тайни желания, които не смеех да споделя с Иван. Така започна моето пътешествие между два свята, сигурността на брака и искрата на новото, непознатото. Но това беше само началото. Вечерта, когато се прибрах от работа, усещах как мислите ми се блъскат една в друга като в буря. В съзнанието ми се въртяха думите на Иван. Ако избереш, само ми кажи кога и как, аз ще бъда до теб. Тази простота и подкрепа ми изпълваха с неочаквана топлина, но и с тревога. Какво означаваше всичко това? Защо точно сега? Бях свикнала на предвидимостта, на реда, дори в интимността ни. А сега сякаш някой беше отключил нещо дълбоко в мен, невидимо, неочаквано. Следващите дни в аптеката минаваха бавно, а мислите ми се спираха на Артем, новия таксиметров шофьор. В съзнанието ми все по-често се появяваше образът му, неговите сиви очи, широките ръце, ароматът на ментол и одеколон, който сякаш проникваше в кожата ми. Веднъж, когато излязох от спортната зала, той ме чакаше вече пред входа, с усмивка, която ме накара да се почувствам жива и желана. Разговорите ни бяха леки, но всяка дума беше натоварена с нещо повече, загадъчно, дразнещо и коварно приятно. В един от дъждовните вечери, когато улиците на Велинград бяха празни и мокри, Артем ме покани да се кача в колата му. Казах си, че няма да е нищо повече от разговор, просто двама души, потънали в тишината на дъжда. Но когато седнах до него, усетих как напрежението между нас се сгъстява. Той гледаше право в очите ми, а аз не можех да откъсна поглед. Леко докоснах шията си, сякаш съзнателно предизвиквах съдбата. Той трепна, сякаш долови скритото послание.
Когато стигнах вкъщи, Иван беше там, седеше в креслото с очила, които блестяха под меката светлина на лампата. Той ме гледаше без ирония или присмех, само с тихо разбиране. Не бързай, каза ми, искам да гледам. В този момент в мен се събраха всички чувства, страх, вълнение, желание и объркване. Беше като да стоя на ръба на пропаст, от която не знаеш дали ще се спуснеш или ще се върнеш назад. Решихме да го направим. Събота вечер, малък апартамент на ръба на града, с гледка към река Въча. Подготвих се внимателно, душ с аромат на горски плодове, лека нощна рокля в тъмносиньо, която почти не покриваше тялото ми, черни дантелени чорапи с подвязки и обувки с висок ток, които усещах като предизвикателство към самата себе си. Косата ми беше разпусната, а устните леко обагрени с червено, достатъчно, за да привличат, но не и да крещят. В апартамента Иван седеше в креслото, а Артем на дивана. Аз се появих между тях красива, уверена, дразнеща и уязвима едновременно. Сигурни ли сте? Попитах, а Иван кимна. Само не бързай, искам да гледам. Това беше началото на нещо, което никога не бяхме преживявали. Първите ми стъпки към Артем бяха като танц, нежни, внимателни, изпълнени с обещания. Ръцете му останаха на коленете ми, докато аз бавно с пръст минах по бузата му, после по устните. Той подсупи устни ги целуна, а аз чувах глас на Иван, тежък, дишащ, разширен от вълнение. Тази нощ беше не просто експеримент, тя беше пропуск към нов свят, където границите се размиваха, а аз започвах да откривам себе си по нов начин. Животът ми в малкия Велинград винаги беше като бавно течаща река, спокойна, предвидима, без резки завой. Но след онзи момент, когато Иван постави въпроса, който пренареди всичко, нещата започнаха да се променят по начин, който не бях очаквала. Дните ми се изпълниха с двойственост, от една страна, улютът на семейния дом и рутината в аптеката, а от друга тайните ми съобщения с Артем и новото, възбуждащо напрежение, което се прокрадваше между нас. Иван, макар и тих и сдържан, започна да проявява странно внимание към мъжете около нас в магазина, на спортната площадка, дори на улицата. Забелязах как го наблюдава, сякаш търси нещо, което аз не мога да видя, и това ми изпълваше с леко безпокойство, но и с някакво ново, диво чувство. Един следобед, когато вървяхме заедно към гаража, той спря и каза: "Виждаш ли онзи мъж?" Казва се Вадим. Работи в автосервиза до нас. Той ме впечатли, груб, брутален, с мъжка сила и загадъчност, която ме привлича. Очите му бяха пълни със странна смесица от жажда и уважение. Той гледа те по начин, който разпали нещо в мен. Искам да видя как ще реагираш. Тази нова идея ни изпълни с трепет и лек страх. Създадохме план аз да отида до автосервиза под предлог, че имам нужда от проверка на колата, а Иван да остане настрани и да наблюдава. Щях да бъда с него на ръба между познатото и неизвестното, между страха и желанието. Подготвих се внимателно, облякох мини пола от деним, прилепнала бяла тениска и лека кожена якета, което оставих разкопчено, като покана за нещо повече. Косата ми бе вързана на висок конски опашка, а устните леко блестящи с нюанс на розово. Влязох в сервиза и веднага видях Вадим със здрави ръце, покрити с масло и следи от работа, с мъжко излъчване, което не можеше да се игнорира. Той ме погледна право в очите и усмивката му беше едновременно груба и примамлива. "Ти ли си Мария?" запитаме той с дълбок глас. "Да, казаха ми, че си добър в това, което правиш", отговорих с лека усмивка, усещайки как пулсът ми се ускорява. Вадим се приближи и докосна с пръсти нежно златната веришка на врата ми, сякаш проверяваше дали съм напълно тук. "Сигурна ли си, че искаш това?" прошепна той и сложи ръката ми върху гърдите си, където сърцето му биеше силно и бързо. Изведнъж чух лек стъклен звук отстрани, Иван тихо почука по прозореца на колата, в която стоеше, наблюдавайки ни. Този момент беше зареден с напрежение, с нещо повече от физическо докосване. Това бе игра на доверие, на смелост и на нови граници, които бавно започвахме да проучваме. След това, когато се прибрах вкъщи, намерих малка бележка, оставена от Иван на масата в кухнята. Беше невероятна. Гледах те и сърцето ми се късаше от страст и ревност едновременно.
Но това е нашият избор. Ти го направи, легнах на леглото и затворих очи, опитвайки се да запомня всяко докосване, всяко дишане, всяка тръпка. Светът ми се беше променил завинаги, а аз бях на прага на нещо, което още не можех да опиша с думи. От момента, в който се събудих на следващата сутрин, не можех да се отърся от усещането за нова свобода, което ме обгръщаше като мека вълна. Косите ми бяха леко разрушени, а по кожата ми все още се усещаше ароматът на чужд одеколон на Артем. Той вече беше изчезнал, оставяйки зад себе си само кратка бележка върху кухненската маса. Благодаря за доверието. Ти си истинска. Усмивката ми се разля по лицето не от ради ласките или страста, а от силата, която изпитвах. Бях открила част от себе си, която досега не подозирах, че съществува. Когато тръгнахме обратно към Велинград по празната утринна улица, гледах Иван и забелязах нещо ново в очите му. Те не бяха изпълнени с гняв или съмнение, а с нещо дълбоко и неочаквано уважение, разбиране и дори гордост. Не съжаляваш ли? Попитах аз, страхувайки се от отговора. Той се обърна към мен бавно, без да бърза, и каза, мислех, че ще изпитам ревност, но всъщност се гордея. И сякаш ще искам отново, по нов начин. Тези думи бяха като обещание не само за него, но и за мен. Следващата седмица между нас настъпи промяна, която беше осезаема във всеки жест, всяка усмивка, всяко докосване. Сексът придоби нова дълбочина, по-страстен, по-нежен, с нова искра, която разпалваше всяка клетка в мен. Иван ме целуваше така, сякаш не просто ме обича, а е благодарен, че съм негова. Аз започнах да нося покъси рокли вкъщи, без бельо под халата си, и той изглеждаше пленен от всяко мое движение. Тази игра на предизвикателство и желание беше само началото на нашето ново съжителство. Междувременно Артем продължаваше да бъде част от моите мисли. Нашите съобщения всеки ден бяха като тайна, която споделях само с него и която ме караше да тръпна. Той не беше просто любовник, той беше фантазия, която оживяваше, когато най-малко очаквах. Понякога си представях как ръцете му докосват шията ми, как неговата топла длан лежи на бедрото ми в колата. Не съм търсила нова среща, но желанието му да бъде част от моя свят ме привличаше като магнит. Една вечер, докато си пишехме, той ми написа, в очите ти има нещо, което казва «да», дори когато мълчиш. Аз не отговорих с думи, но изпратих снимка на бяла риза на Иван, отворена до пъпа, под която няма нищо. Просто утро, просто кухня, просто чаша кафе в ръка. Той разбра посланието. Това бяха нашите тайни, нашата игра, която се развиваше на фона на спокойния град и моето избухващо вътрешно желание. Тогава Иван предложи да избягаме за уикенда в съседния град Пловдив, да сменим обстановката, да избягаме от рутината и да прекараме време само двамата. Той резервира малък бутиков хотел близо до река Марица, с уютна стая и гледка към стария град. Взех с мен бежова прилепнала рокля с дълги ръкави и висока яка, под която не носех бельо. Когато ме видя, той се усмихна леко провокативно, знаеше какво съм направила и това го възбуждаше. През вечерта се разхождахме из кълдърамените улички, хапнахме традиционни банички и сладко в едно от малките кафенета, държахме се за ръце, а очите ни не спираха да се срещат с ново пламъче. Когато се върнахме в хотелската стая, Иван пусна музика и се приближи до мен отзад. Ръцете му обвиха талията ми, а дъхът му стана тежък. Искаш ли пак? Прошепна той, докосвайки ме нежно. Аз се обърнах бавно, погледна го в очите и казах с усмивка. Само ако ти избереш как. В този миг усещах, че започваме нова глава в нашата история, една, в която и двамата сме равни партньори в играта на желания и открития. След онзи уикенд в Пловдив, нещо в нас двамата се промени завинаги. Иван започна да гледа на мен с нова страст, а аз усещах как съм се превърнала в жена, която не се страхува да търси повече от живота и любовта. Въпреки това не можех да игнорирам и другата страна на тази нова реалност, желанието му да бъде не само зрител, но и активен участник в нашите експерименти. Един следобед, когато се връщахме от пазар в центъра на Велинград, Иван спря пред магазина за авточасти. Виж онзи мъж, каза ми тихо, сочейки към един висок, здрав мъж, широка гръдна клетка и ръце, които носеха следи от тежък физически труд.
казва се Вадим и работи в сервиза до нас. Забелязах как те гледа, когато оправяше косата си пред огледалото. Аз усетих как в мен се надига ново, непознато усещане, смесица от любопитство и лека тревога. Тогава решихме да направим следващата крачка. Аз трябваше да отида при Вадим с повод да проверя колата, а Иван щеше да бъде наблизо, наблюдаващ всяко мое движение. Беше странно, но и вълнуващо да знам, че той ще гледа, че ще бъде част от тази игра, макар и отстрани. Подготвих се с внимание, облякох синя мини-пола от деним, прилепнала бяла тениска и кожена якета, която оставих разкопчена, за да подчертая фигурата си. Косата ми бе вързана на висок конски опашка, устните леко блестящи с розов гланц. Влязох в автосервиза и видях Вадим мъж с груб, но привлекателен вид, с ръце, покрити с масло и следи от работа. Ти ли си Мария? Попитаме той с дълбок, мъжки глас. Да, казаха ми, че си добър в това, което правиш, отвърнах с усмивка, усещайки как пулсът ми се ускорява. Той се приближи и докосна с пръсти златната веришка на врата ми, сякаш тестваше дали съм тук наистина. Сигурна ли си, че искаш това? Прошепна и постави ръката ми върху гърдите си, където сърцето му биеше бързо и силно. Изведнъж чух лек стъклен звук, Иван тихо почука по прозореца на колата, в която стоеше и наблюдаваше. Тогава разбрах, че играта, в която сме се впуснали, е започнала наистина. Този момент беше изпълнен със силно напрежение, с нови граници, които бавно, но сигурно преминавахме заедно. На следващата сутрин, когато се събудих сама, на възглавницата до мен намерих малка бележка от Иван. Беше невероятна. Гледах те и сърцето ми се късаше от страст и ревност, но това е нашето решение. Ти си моята жена, легнах и затворих очи, опитвайки се да запомня всяко докосване, всяко дишане, всяка тръпка от тази нова игра, която вече бе част от нас. Светът ми се беше променил, и аз бях на прага на нещо, което още не можех да опиша с думи. Не мога да повярвам, че всичко това наистина се случи. Все още усещам как сърцето ми бие в гърдите, спомняйки си онзи момент в автосервиза, когато Вадим докосна веришката на врата ми и когато Иван тихо почука по прозореца на колата, наблюдавайки ни. Това беше нещо, което никога не съм си представила, че ще направя да бъда едновременно желана от двама мъже, докато моят съпруг гледа и подкрепя всичко това. Чувствам се като в сън, но сънят е толкова ярък и истински. Понякога се питам дали можеше да бъде по-различно, дали можех да спра всичко преди да започне, да запазя онзи уютен и предвидим живот, който имах с Иван. Но знам, че не мога да върна времето назад. Това, което преживяхме, промени не само нашите взаимоотношения, но и начина, по който гледам на себе си. Аз вече не съм просто жена, която изпълнява ролята си, аз съм жена, която избира, която желае, която контролира играта. Иван също преживя много. В неговия поглед видях смесица от ревност и гордост, от страх и желание. Той не беше само наблюдател, а активен участник в нашето пътешествие към нови граници. И макар понякога да се чудя дали наистина го разбирах изцяло, усещам, че това е нашият път, който изисква доверие, смелост и откритост. Вадим беше нещо различно, груб, силен, но със своята искреност и мълчалива увереност. Той не беше просто играч в нашия свят, а по-скоро огън, който разпалваше страстта и събуждаше нови чувства у мен. В неговите ръце и поглед чувствах нещо първично, естествено, което ме караше да забравя за всичко останало. Но всичко това ме кара да се замислям, къде е границата между любовта и желанието, между свободата и отговорността. Може ли тази игра да продължи без да ни наранява? Или вече сме преминали точката, от която няма връщане назад? Това са въпроси, които ме измъчват, но и ме държат будна през нощта. И докато се опитвам да намеря отговорите, знам едно, нищо вече няма да бъде същото. Аз съм жена, която опитала вкусна свободата и риска, и не мога да се върна към стария живот. Но дали Иван наистина е готов да върви с мен по този път? Това остава да видим. А междувременно, аз продължавам да съм в центъра на тази сложна и опасна игра, която може да ни промени завинаги. Вечерта, когато светлината на уличните лампи танцуваше по прозорците на нашия апартамент във Велинград, неочаквано всичко се промени.
Бяхме седнали на дивана аз, Иван и Вадим в странна тишина, която тежеше като пред буря. Изведнъж Вадим се изправи, погледна ме право в очите и каза с глас, изпълнен с необичайна сериозност: това, което правим, не е просто игра. Тук има нещо повече, което не сме готови да приемем. Сърцето ми забърза, усещах как всяка дума разтърсва основите на това, което сме изградили. Иван се изправи до него, сложи ръка на рамото му и тихо промълви: какво имаш предвид, Вадим? Ние сме тук, защото се доверяваме на Мария и на себе си. Ако има нещо, което трябва да кажеш, сега е моментът. Вадим погледна към пода за миг, после отново към мен, сякаш търсеше смелост да изрече нещо, което е било заключено дълго време. Не мога да продължавам така, каза той с тъга в гласа. Чувствам, че съм само част от шоуто, наблюдаван, а не наистина желан. Искам нещо истинско, не просто докосвания през тъкани погледи, които се крият. Изречението му беше като удар по сърцето ми. Бях разбрала, че тази игра може да бъде опасна, но не предполагам, че ще се изправим срещу толкова силна истина. Иван ме хвана за ръка и тихо каза: Мария, виждаш ли? Това е момента, в който трябва да решим какво искаме ние тримата. Това не е просто за да задоволим наши фантазии, а за да не нараним себе си и другите. Аз се почувствах разкъсана между желанието да поддържам тази игра и страха, че може да загубя нещо много поценно, любовта и доверието, които ни свързваха. Тази вечер се превърна в повратна точка. Трима души, свързани от тайни желания, бяха изправени пред избор да продължат ли по пътя, който сами бяха избрали, или да спрат, преди да са изгубили всичко. Аз се почувствах като диригент на сложна симфония, в която всяка нота можеше да промени мелодията завинаги. И не знаех дали съм готова да поема отговорността за този избор. Това беше само началото на истинската битка между любовта, страстта и свободата. И докато стояхме там, натежали от мисли и чувства, разбрах, че ни предстои нещо много по-голямо и по-опасно, отколкото някога сме си представили. След онзи тежък разговор на дивана в апартамента ни, нещата се промениха по начин, който никой от нас не очакваше. Вадим сякаш се отдръпна, вече не беше просто част от нашата игра, а носеше тежестта на собствените си чувства и съмнения. Той започна да избягва срещите ни, а когато се появеше, в погледа му се четеше тъга и обърканост. Мълчанието между нас се сгъстяваше и тежеше повече от думите. Един следобед, докато се разхождах из улиците на Велинград, внезапно го срещнах край малко кафене на централния площад. Той беше облечен в черна риза с разкопчена яка и стегнати дънки, с ръце, покрити с малки следи от работа, но с поглед, който сякаш търсеше отговори. Мария, каза тихо, трябва да поговорим. Не мога повече да играя ролята на някой, който е само наблюдаван. Усетих, че това е повратен момент. Отидохме настрани, на малка пейка по край реката, където водата блестеше под залязващото слънце. Вадим разказа за чувствата си, за желанието да бъде не просто част от нашата история, а равноправен участник, за страха да не бъде използван и забравен, за болката от несигурността. Тези думи разкриха нова страна на нашата игра, една страна, която бяхме пренебрегвали стремежа си към нови преживявания. В същото време Иван започна да проявява нова инициатива. Той настояваше да бъдем още по-открити един към друг, да споделяме всяко чувство и всяко притеснение. Един вечер, седнали на терасата на нашия апартамент, той каза: Мария, не искам да губя това, което имаме. Но искам да бъдем истински. Ако това означава да включим Вадим по нов начин, трябва да го направим с уважение и любов. Тези думи ме докоснаха дълбоко, но и ми изправиха пред ново предизвикателство как да съчетаем три сърца и три души в една хармония. В този момент разбрах, че нашата история не е просто за секс или фантазии. Тя е за доверие, за граници, за любов и за това да бъдем истински пред себе си и един пред друг. Но въпросът оставаше, как ще се развие тази нова глава. Дали ще намерим начин да живеем в хармония, или ще се изгубим в лабиринта на желанията и несигурността? Това беше повратният момент, който промени всичко. И докато се вглеждах в залеза, разбирах, че пред нас се откриват нови пътища, сложни, опасни, но и изпълнени с възможности.
Така започна новата фаза на нашето приключение, която обещаваше да бъде още по-непредсказуема и вълнуваща. В този момент цялата ни история се превърна в буря, която никой от нас не можеше да контролира. Желанията, които доскоро изглеждаха като леко пламъче, се превърнаха в огън, който изпепеляваше всяка граница и всяка предпазливост. Нашите отношения, тройката, която създадохме с Иван и Вадим, вече не беше просто игра или експеримент. Станаха нещо много по-дълбоко, много по-опасно, изпълнено с напрежение, страст и неочаквани обрати. Вадим вече не се криеше зад мълчанието или съмненията, той настояваше за повече. Повече внимание, повече признание, повече присъствие в нашия живот. Иван, от своя страна, се промени, вече не беше просто тихият съпруг, който наблюдава, а активен участник, който иска да води, да взема решения, да бъде част от тази нова реалност. Аз се оказах в центъра на тази буря, диригент на сложен танц, в който всяка стъпка можеше да предизвика взрив. Всяка среща между нас беше като експлозия от чувства и желания. Докусванията станаха по-интензивни, погледите по-заредени, въздухът наситен с напрежение, което не можеше да се скрие. Нощите се превърнаха в безкрайни вихри от страст и открития, а дните в мъгляви спомени, изпълнени с копнеж и очакване. Но с растящата интензивност идваше и рискът. Започнахме да губим представа за границите между любовта и властта, между желанието и зависимостта. Аз усещах как все по-трудно различавам къде свършва моето желание и къде започва нуждата да бъда желана, приета, контролирана. Иван и Вадим също се променяха, понякога се бореха за място до мен, понякога се подкрепяха в тази борба, понякога се отдръпваха в собствените си мисли и страхове. Тази буря достигна своя връх в една нощ, когато тримата се оказахме на прага на ново осъзнаване. В стаята нямаше нужда от думи, само от погледи, докосвания и сърца, които биеха в един ритъм, но с различен пулс. Тогава разбрах, че това, което започна като игра, вече е нещо много по-голямо и по-опасно пламък, който може да изпепели всичко, ако не го овладеем. И в този момент се замислих, докъде сме готови да стигнем? Какъв е пределът на любовта, на свободата и на доверието? И дали ще можем да оцелем, когато огънят стане твърде силен? Това беше върхът, моментът, в който всичко се пречупваше и светът, който познавахме, се разпадаше, оставяйки само жар и пепел. В онзи съдбоносен миг, когато огънят на нашите чувства и страсти достигна своя връх, разбрах, че сме на ръба на нещо необратимо. Тримата аз, Иван и Вадим бяхме вплетени в сложна мрежа от емоции, желания и тайни, които ни държаха заедно, но и ни заплашваха да ни разкъсат на части. В стаята цареше тишина, тежка и задушаваща, а погледите ни се срещаха и разбягваха като пламъци, които се борят за въздух. Иван се приближи до мен, погледът му беше изпълнен с решимост и нежност едновременно. Мария, каза тихо, не искам повече да бъда само наблюдател. Искам да бъда част от теб, от всичко, което сме станали. Тези думи разтърсиха душата ми, защото знаех, че и аз съм готова да се отдам изцяло, но с ясното съзнание, че тази игра може да ни промени завинаги. Вадим, стоящ в другия край на стаята, също направи крачка напред. В очите му имаше нещо ново, страх, но и надежда. Това, което започна като искра, се превърна в пламък, който не мога да загасна, каза той. Но искам да бъда повече от просто участник в твоя свят. Искам да бъда част от твоя живот. Тези думи бяха като предизвикателство и обещание едновременно. Сторях там, между двама мъже, които обичах по различен начин, и чувствах тежестта на избора, който предстои. Бях жена, която за първи път наистина разбра какво значи да бъде свобода и затвор едновременно, любов и страст, сила и уязвимост. Тази нощ беше началото на нова глава, неясна, сложна и изпълнена с обещания и страхове. Светлината постепенно угасваше, а в мен се надигаше усещането за предстояща буря, която може да ни раздели или да ни сближи по начини, които дори не сме си представили. Това, което открихме, не може да бъде забравено или скрито. То е част от нас, част от нашата история, която чака да бъде изписана с нови думи и нови решения. И така, сторях там,
погледнала в очите на Иван и Вадим, и знаех, че животът ми никога няма да бъде същият. А какво ще се случи след това, остава загадка, която само времето ще разкрие.